така, здравейте хора, днес продължаваме на къмпинг в Майнкрафт и да, миналия път, съжалявам, така изведнъж спрях да снимам, имам предвид, тъкмо щях да сложа честовете, но обаче просто го изключих без да искам, не знам, и така нещо ми лагна играта и го изключих. Добре, ето така вътре. Винаги, за да имате повече място, слагате и така малко с една бочка надолу и после сложете нещо. Ето, примерно, сега ако легна, както видяхте там, легнах, но не се блъснах, ако го сложите тук, или пък ако бъде така, ако бъде, да сядате просто в тавана и умирате. Да. И да, добре. Сега ще сложа още един голям чест тук и един чест тук с въдица. Две валици, три, айде. Три валици ще бъдат. Ето. Добре, така, сега, какво да правя? Дайте да направя нещо като клубе и сам се засетих, защото аз, като бях днес на училище, нали, там играем Майнкрафт на телефоните, направих такъв лагер и си казвам, дай днес да заснема клип. И да снех. И да, имах късмет, че се спанах на такъв остров и че щях да търся и ако някой влезе, нямаше как да точно да дойде при мен. И да, така, мисля да го направя с Iron. Ще бъде готино. Не знам. Не, всъщност ще го направя за Void. Не е такова. О, коза. Добре. После ще правя такива Skywars, имам предвид в този сервер. Аз си само да направя един. Лесен е, но обаче доста време ти отнема. И едва ли в един клип ще направя Skywars. Сигурно в два клипа и да. Добре, тук ще пометва чай малко. Бъках е така. Так. Не, всъщност е от тук отвътре. Не това, е тук. Добре, и сега тук това ще има така. Добре. Знаете ли защо го правя ето така с една блокче по-напред и сега ще видите, може би знаете, може да се сещате, ама и сега. Ще видите така. Ето, слагаме така да не падна. Ето и стана, чакайте да не падна, стана як този сервер, може дори да е на Creative пак стана як, преди къмпинга и колата. Сега само да намеря ето го.
Чакайте. Ето и да. Кога да сложа... Ей, това може. Ето така. И става нощ. Да сложим едно легло отгоре. Знам, че вече имам две, ама нищо. Така. Окей. Трябва да изчакам. Дай да сложа. Добре. Стана як кампинга. Ако изключим уния деца правят нещо, уния да... Гледайте ги как мазо са се насъбрали там. Как искам да ги отрепам всичките, ама не мога. Питах се, нищо не мога да им направя, спамват все още. Просто... Ох, нещо... Стана е. Нещо не се... така. Добре. Лягаме. Супер нов ден. Какво да направя сега? Хора, това също така, то къмпинг, се сетих. Миналия епизод казах, че мога да го направя на survival. И сега сетих, че мога това да ми е нещо като изплор. Да си правя каквото искам на този сервер. Примерно къмпинг, нещо друго, надали може други Skywars. Също така някакви замъци да правя, някакви въздушни пътища, всякакви неща мога да правя на този сервер. Това нещо като е изпробен. Там мога да си правя всякакви неща и да, ако искате, напишете нещо да го направя в този сервер, каквото и да е. Освен някакви неща, дето просто мога не постъргаш дори да направя тук. Кули мога да направя, всякакви неща. Мога всичко. И дано да ви е харесал клипа, ако е така, му ударете един лайк и да ви кажа, другия път ще правя Skywars, и дано да ви е харесал, абонирайте се, коментирайте го и чао-чао!